Здравейте, госпожи и господа, намираме се в хотел Миракъл, тук в Анталия и казваме добър ден на Красимир Балъков. Здравей и благодаря, че прие да дадеш това интервю за Спортал БГ. Благодаря и аз, добре дошли. Така, започваме от уважение с Иван Вуцов. Днес в България го изпратиха българския футболен елит и най-близките му хора. Няколко думи да кажа за тази наистина голяма фигура. Моето съболезнование към цялото семейство и всички негови родни. На мен ми е бил треньор, бил ми и ръководител, невероятен организатор, невероятен специалист, който ни напусна и ще ни липсва. При всички положения ще ни липсва. Пак казвам, един най-голяма легенда за български футбол си отиде. Някои думи сега вече ден след двубоя с Динамо Загреб. Каква равносметка си направил от мача, да кажеш пак за тази престижна проверка? На матч с Динамо Загреб, те матчи, които са в подготвителния период, са повече именно за подготовка. Да видим кои неща не са така, както ни се иска да бъдат и евентуално да ги коригираме до започване на първенството. На матча с Динамо много неща се случиха добре. През първото полувреме, разбира се, реакцията на класен отбор като Динамо Загреб. Второто полувреме ни даде малко така затруднение, малко да влезем бързо в час и да контролираме малко повече нещата на терена, но все пак имахме хубави моменти през втората част. Въпреки гола, който ни отбелязаха, това са грешките, които трябва да коригираме. Познаваш хърватския футбол. Защо се получава така, че ето равностойно играем срещу тях, първенството им не може да се каже, че е някакво извънземно спрямо българското, пък много лесно продават те на запад за разлика от нас. Какво е твоето обяснение? Значи аз не само, че познавам хърватския футбол, ами, нали, като треньор, който е минал през хърватското първенство, мога да ви кажа, че имат много по-големи традиции и смисъл такъв, и ние имаме традиции, но те ги държат и се защитават тези традиции. Например, Хайдук Сплит до ден днешен изкарва постоянно футболисти. Значи, те имат традиции те да създават млади футболисти. Те първа, нали, сега също и Динамо Загреб също имат много, много млади футболисти. Изникнаха и при тях последните години. Така че те не обръщат внимание само на резултатите и на първите си отбори, обръщат много внимание и на детско-юношеска школа, която ни малко ли много я загърбаме на базата, на фона на това, че нямаме средства. Един така дежурен въпрос, селекцията в Етър, да кажеш някои думи, върват слухове, че искате Станислав Иванов и Илия Димитров от Левски, млади момчета, какво предстои? Да, искахме ги, но сега в момента вече имаме затворена селекция. Ако случайно някой си отиде от нашия кадър, който имаме в момента, от 25 футболиста, тогава може да мислим да привлечем някой друг състезател и то такива състезатели, като тях, млади, като Сашо Георгиев, който дойде, като Илия Джамов, който в момента на проби при нас. Да, ние не можем да наскачаме ръста си и сянката си. Гледаме, съобразяваме с това, което имаме като възможност. И даваме, разбира се, път на младите. Имаме също много опитни футболисти, които успяхме да задържим. И на базата на една смесица от млади и опитни футболисти, мисля, че създавахме един добър колектив и една добра атмосфера в отбора. Като говорим за сянката, приоритетът за Етър сега през пролетния дял, участвате в турнира за Купата на България, предстои матч с Локомотив Пловдив. Тя приоритет ли е? Си амбициозен треньор, човек. Какво ще гониш през пролетта? За мен всеки матч гони победа. Нали? Аз като треньор и като бивш футболист, който е женил победи по европейските терени, не мога да имам други цели. Искам да науча моя отбор да мисля на терена той, което аз съм играл като футболист.
Ако до сега успявам така да предам някои неща, до сега съм пробвал различни схеми на игра и системи на игра, сега се опитвам повече да дам на футболистите интелекта, футболния интелект, който един футболист трябва да има на терена. Разбира се, той това го притежава, но може и да се развива. Нали, и да им помагам с идеи, виждания, които имам и като треньорски щаб, за да може да се научи да играят правилен футбол, да се научи да играят футбол като цяло. Защото в много отбора, не само в България, и навсякъде, приоритет е винаги резултат. Искам да не мислят за резултата, но в същото време да желаят само да побеждават. Но искам да мислят за играта. Искам да играят футбол. Да нямат страх, да нямат притеснения от грешки. Защото футбол е... Грешката е част от футбола. Така че, когато се греши, мога да се коригира. Купата влиза ли в целите през пролета? Спечелва. Купата абсолютно, както и първенството. Аз преди да тръгна за Турция споделих с ваши колеги, че за сега все още приоритет са матч за матч, докато съберем точките, които ни са необходими да останем твърдо в А-група. И след това вече ще сложим и други цели. Но за първенството е тая цел. Та в момента, а за купата нормално и логично е, както Локомотив София, Локомотив Пловдив казаха, че приоритет е купата за тях, така и за нас е приоритет купата. Нали, ние се срещнем в един двубой с тях. Нали, ако успеем да ги победим, ще искаме да отидем на финал. Защо не? Ако имаме късмет да не играем срещу ЦСКА или Лудогорец, може да се стигне до финал. Първенството през този сезон сега изтича 3-годишния срок на сегашния формат. Мнението на Красимир Балъков за този формат, трябва ли да се върне стария вариант с А-група? Защото сега трябва да се събират клубовете да обсъдят наново дали да се продължи така или пък да се прибегне до друга схема на шампионат. Твоето мнение? Значи единственото нещо, което тая схема на шампионат на мен лично ми харесва, единственото нещо, което трябва да се помисли много сериозно е все пак да има отбор, който да изпада директно. Да е един отбор, който изпада директно, а другите да играят квалификации. Защото видяхте миналата година, може да се случи и тая година, има отбори сега тая година като Вирея, които не знам колко точки имат, 5 ли? Малко точки имат. И в един момент могат да направят така, че да се спасят. С един матч да се спасят. Значи, за мен е спортно не е коректно. Иначе всичко друго е окей. Има много по-голям интерес, дори когато отборите не се борят за първите места, а се борят някъде за средата, за по-предна позиция. Мисля, че тая структура, която има в момента първенството, не е окей. През лятото може ли да видим Красимир Балъков на стадион Българска армия или някъде на запад? Еми, при всички положения ще го видите на стадион Българска армия. А, не, може и да не ме видите. Ние ще играем вкъщи с тях. Ние играем и с ЦСКА в Търново. В кръга на майтапа, разбира се. Какво бъдещето ще донесе за мен е само Господ знае. Не мога да кажа нищо. Отворихме темата за Българска армия. Гриша Ганчев в едно интервю преди известно време сподели, че са водени преговори с Феликс Магът и ти си бил така основен двигател в тези преговори. Можеш ли да разкажеш малко повече за евентуалното идване на Магът на Българска армия тогава? Еми няма какво повече да се каже. Тата тема се коментира. Аз се потвърдих. Сега мога пред вашите камери също да я потвърда. Нали, имаше такъв вариант. Говорих с него. Беше много така въодушевен и това беше след Китай и работата му в Китай. Нямаше ангажименти. И така беше интересна идеята за работа в ЦСКА. Но явно човек е си получил информации напред-назад. Те си имат, големите треньори си имат, получават си нужните информации и просто ми каза, че няма да може да помогне в този момент на ЦСКА. И това беше. С това приключим. Ти си носител на престижното отличие футболист на България. През тази година точно
футболист от българска армия, Кирил Десподов, го спечели. Мислиш ли, че в скоро време може да го видим в един реномиран западноевропейски клуб? Много се говори по тази тема. Самият той също много говори. Ами те приказки много трябва да има факти. Това е определено, нали, заедно с Кристиян Малинов и, да кажем, от българското първенство футболисти, които играят млади. Нали, има и други перспективни футболисти, но Кирил Десподов е най-талантливия футболист, който имаме. Ще бъде много жалко, ако той отиде в едно турско или някакво или руско първенство. За мен неговите качества са достатъчни да играе в големите първенства. Италия, Испания, Германия, Англия. Там трябва да се търси реализация на Кирил Десподов. Ти можеш да помогнеш нещо на ЦСКА за евентуален такъв трансфер в Германия, да речем, на ЦСКА София? Аз с каквото мога винаги съм помагал и ще помагам, но аз за жалост не съм менеджер, за да мога да продавам състезатели, съм треньор. Ако някой ме пита за Киро, аз го съм работил с него, познавам му качества, знам какви му са възможностите, знам, че не е стигнал още тавана си. Така че винаги ще кажа много позитивни неща за него. Напоследък, последните два дни особено, в Левски е много бурно. Нов треньор, нов изпълнителен директор. Коментара ти за тези промени на Герена? От това, което знам и от което виждам и от това информация, която получавам, мислям, че промените в Левски ще бъдат за позитивно. Ще бъдат позитивни. Хората, които познавам, които отиват в Левски, са хора, които работят професионално и искат да променят нещата, които са там. И мисля, че ще бъде позитивно. Нека да оставим времето да ни го потвърди. Но друго в момента сигурно не мога да се каже, защото много са нещата, които трябва да се случат там, за да имаме по-ясна картина за нещата в Левски. Някои думи за Лудогорец. Има ли кой да ги детронира? Толкова ли са по-силни спрямо останалите според теб, като човек, който е вътре в българския футбол? Не мога да кажа дали толкова ли са по-силни, но определено последните години доминират в българския футбол. Нали, на базата на техните качества, на базата на играта, която показват не само България и навънка. Но аз си мисля, че за да ни бъде по-конкурентно първенството и да има и Лудогорец да бъде по-силен навънка, един качествен отбор на ЦСКА, едно ново начало на Левски, па дори и Ботев, Пловдив, Бероя, Стара Загора, сега се присъединяват и Черноморе, ние и още 2-3 отбора, които така можем да се противопоставим на Лудогорец, ако сме имаме добър ден, ще бъде добре като цяло. Не е хубаво, когато един отбор продължение на 6-7 години доминира първенството и то без директна конкуренция. За мен не е здравословно. Сега те връщам малко назад. Има ли нещо, което не е казано за САЩ 94? Нещо, което остана неказано през тези години или всичко вече е казано? Всичко е казано. Има много неща, сигурно, които не са казани, има които не са много интересни, за публиката. Но като цяло мисля, че много неща се споменяха. Сега сигурно има интимни неща, които не са казани, ама те си остават за нас. Да. Добре. Съжаляваш ли, че спря с футбол през 2003 година и можеше чисто дори физически, пък и морално, ти беше капитана, да изкараш и европейското през 2004 година? Аз никога не съжалявам за това, което е минало, защото може миналото да бъде и по-добро, може да бъде и по-лошо. Нали? Но ако върна нещата назад и имам възможност отново да вземам решение, сигурно нямаше да прекрата по този начин
нещата, защото в съвременното време вече много неща, които се смятат за нормални и логични, в момента не са нормални и логични. А аз тогава точно заради поради тая причина прекратих и участието на Европейското първенство и не отидах, защото бях помощник-треньор на Феликс Магът в ФОБ Штутгарт. Като помощник-треньор на Феликс Магът да бъда на Европейското, ще бъде сензация, която тогава ми изглеждаше малко нелогична и ненормална. В момента съвременния футбол и динамиката на съвременния футбол няма такива нелогични неща, така че ако имам тая възможност, още един път да се върне времето назад, сигурно ще играе европейското. Красимир Бълков, вижда ли се някога старш тренер на националния отбор на България? Има ли такъв шанс? Никой не може да ви каже. Шанс има за всяка една позиция, след като съм поел по този тренерски път. Значи, не изключвам да бъда треньор и на Реал Мадрид и Барселона. Какъв е проблем? Защо да им бъда треньор и на национален отбор? Но в момента съм треньор на Етър. Значи, те въпроси са в бъдещи, евентуално, само пак казвам, Господ мога да каже кой къде ще бъде. Някои думи за магическото трио. Поддържате ли връзка? Какво става с Фреди Бобич, Джоан Елбер? Ми поддържаме връзка, да. Феди Бобич е избран за менеджер на годината. Тук в България, както винаги, когато дойде в Бургас с мен е една година, малко негативизъм така при към него се обърнаха малко като негативни изказвания в публично пространство. Но човека си върви по пътя и вижда се сега е във Франкфурт, избран от цяла Бундеслига за менеджер на годината. Той повече от и какво да ви кажа за него. А Джоан Елбер, той е репрезентант всъщност на българския почетен представител на Байрен, на Байрен Мюнхен и много често е в Германия. Занимава се с спонсорите на Байрен Мюнхен. Много често е при матчови, които нали, шампионска лига, където се играят. Почти винаги е с тях. И от друга страна има свой бизнес в Бразилия за месо, където е основната му работа. Останало е в миналото, но липсва ли ти това време на магическото трио? Това са спомени, които се радвам, че ги имам, защото не всички ги имат. Така че трудно се каже липсва ли ми. Не мога да върнем времето назад, трябва да сме реалисти, трябва да гледаме напред. Радвам се, че изпитах това удоволствие с тези двама футболиста да играя и да бъда част от магическото трио. Напоследък, финален въпрос, напоследък много легенди български, стана модерно да пишат мемуари. Христо Стоичков, Паро Никодимов, Митко Вербатов, Красимир Бълков, ще издаде ли скоро и той такива мемуари? Където да разкаже за тези славни дни. Когато му дойде времето, може и това да се случи, но сега смятам, че не е още. Имам още неща, които мисля, че трябва да направя и мога да направя, за да ги опиша в една такава книга. Аз като пиша една книга, няма да пиша две-три, така че ще изчакаме още малко. Някои думи само за почитателите, да отправиш към почитателите на Етър? Почитателите на Етър, те да бъдат спокойни, защото всичко тук в Турция е много добре. Подготвяме се по най-добрия начин. И се надявам с тяхна подкрепа да направим още по-добър сезон през пролетен сезон и дай Боже пак заедно да затвърдим позициите на Етър и да създадем едно добра основа за до година.